Искам да споделя с вас нещо различно. Аз съм самостоятелен кандидат, който има ясна кауза. Предлагам ви да направим различния избор. Да изберем каузата социално-пазарно стопанство, което избави Германия от мизерията, без никакъв измислен преход. Добре е да приложим тези принципи у нас, за да извадим България от капана на бедността. Нужен е истински прелом. И когато ни внушават вярата в поредния Спасител, нека не го очакваме на празно, за да не замръкнем пак в поредната мизерна чакална. Убеден съм, че злото и страданията не могат да бъдат премахнати, но те могат да бъдат ограничени, а човешкият ни живот подобрен, като създадем възможности за всички, така че този, който е предприемчив и полага усилия да постига успехи и да изгражда своя собствен живот по свой замисъл. Това са простички неща, но те ни засягат дълбоко, защото искаме истинска промяна, а не да провокираме страховете и омразата у хората. Образованието е част от тази кауза. То е фундаментална ценност. То е темата на нашето общо бъдеще. И тук основният въпрос е не дали да правим поредната частична реформа, а какво е същностното в образованието. Доброто образование означава самостоятелно училище. Означава подкрепа на родителите в това, което е най-значимо за тях – ученето и възпитаването на децата им. А най-важното е колко е добър учебният час и как той помага на младия човек да открие себе си, да се засили като личност, да е конкурентен и да може да бъде успешен. Големите неща започват от малкото зранце. Когато човек има послание, той е длъжен да го заяви. В това вярвам и това е моето решение. Знам, доверие се получава трудно, но имам коража да отстоявам тези принципи. Затова девизът ми е свобода или страх. Няколко дни преди да взема решение да участвам в тези избори, ми тежеше мисълта: не трябва ли поне да направя това? Да се опитам като независим кандидат, макар и трудно, макар и сам, да изразя тези принципи. Днес, когато споделям с вас тези мисли, съм преодолял колебанието си и върша това, което вярвам, че е добро и което наистина трябваше да направя.